Значи от тук не може ли, бабо? Бабо, от тук не може ли? О, виж планината, бабо, от тук. Кое? Планината от тук, виждаш ли? Колко хубава. Много хубава. Какво намериха? Делви е такива. Виж там. Археологически. Светилище на бесите над Клептуза. Четвърти век. 5 век преди Христа. Ого, 5 век. 5 век. Преди Христа. Маника, иди длакатай. Значи от тук не може до тук. Не може затворени пътя. От тук може нагоре. Ама още нагоре. Ми да, точно това казвам. Е, добре, да отвори се горнището, баща се съблечи. И паня Жаната Абе, чакай. Какво? Викам да Аз не изчакам, хвърляй го. Дай. Изпочава. Бе, целей вир вода. Ко прави? Не е добре, баща. Чакай сега. Планината от тук е много красива. На кой го пращаш? Кой го гледа? Накрая ще го пращаш. Лело. Айде. Не може ли да отиваме там? Може, ама чак нагоре. Пак те не искат да ходят мързеливите. Внимавай! Аз падам! Лело, помощ! Изчакай ме! Не бързам! Абе, шо не искате да отиваме нагоре? Още нагоре може. Ама не може да си къде нагоре. Има! Има! Нищо. Изкарай стенската. И така като ти ще да ходиш. Какво намериха там? Археологически... Археологически девни и такива неща. Какво е девна? Девна е една голяма ваза. От стара, много стара, от 5 век нещо. Точно. Мокро е, бе! Да, и мокро, не. Викам, какво? Виж, свети, виж. Архангел Михаил. Архангел Михаил. Ала такива на човешки хориката. Айде, мане, прейса. Махни си горното сон. Или Това не е стоиш ли него? отворено? Не, не е затворено. Може да... Не, мамо, затворено.